И какво става, хора, съм да ForGamer 23 БГ и тук с мен е Cool БГ. Да. Да. Аз влизам в минигеймс, чу ли? Влизаш в минигеймс на... Цъкаш на Survival Games. 1.8 казах. В Survival Games. Да знаеш, пише си тук и с един пичага. Шпацията БГ не иска да го добавям в конферентния. Влизаш в... Чакай. Влизаш в... Чакай малко. Влизаш в... СГ... Ей. What the fuck? Какво става? Май на някой му спря нета. Не съм мъжчик, сериозно. Аз в момента съм в Survival Games и сега се връщам. Как яко се прецаках. Ударих си крака, че много яко се прецаках. На стоя човек. Мале. Аз имам работи, изчезвам. Аз в момента съм в гейм, тъй че влез някъде друга да цъкаш Survival Games в друга арена. Тъй де. Аз сега тук ще преследвам някой пич. И чунковете се бъгнаха. Натиск. Разбира ли? Ой, изчакай, мой човек. Изчакай да убиеш. Добре, ти почвай да снимаш. Аз тук с шпацията, значи ще има линк за канала на шпацията и... Моят добър приятел ми уби. Изчакай, в момента влизам в парти. В коя арена си? Да, аз съм. Знам, видях да ти се пишеш кул. Да влезнем... Изчакай да дойда до арените, защото ми лагва. Влизаме... Тука. Най-отгоре. Влезнахме. Добре, ще стартнем гейма след малко. Аз съм тука пред тебе, бе. Ти в момента ма килиш. След 50 секунди почва. Аз пак те виждам, нещо се бъгна. Аз пак не си виждам даже и ръката. Аз не виждам и себе си. Майнкрафт за пореден път ми се бъгна. What the fuck, мога да скачам на много високо. Спри, не ударай към мене. Аз съм на третия редстоун блок. Светещата лампа. Третата.
Тука. Да, аз съм тук. Там. Добре. 10 секунди и почва. Нямам си на представа как се играе това. Аз си нямам на представа. What the fuck? What of the dear wood? Омага, как се играе той? Значи ти трябва да се криеш от мене. Значи ти трябва да бягаш от мене. Омага, това гръмна. Значи има 7 зомбита, един вампир и един, който оцелява. Този дето оцелява. Шо лефаш? Не те вече. Омага. А знаеш ли? Хайде играем The TNT Games. Аз съм вътре. Аз съм на TNT Games. Да, и влизаш в TNT Games. Аз съм на спауна. На TNT Games спауна. Да, аз съм на TNT Games спауна. Чакай, аз не те виждам, бе, човек. Ей, на тука. Чакай. Нещо коя арена ще ти... Изчакай само да увелича едно нещо на Майнкрафт. Да се увелича звук. Влизаме... Ей! Звуква. What the fuck? Тичай. Колко и да колкото... Просто някаква... И някой печели вече. Чакай да намаля едно нещо на Майнкрафт. Тъй. Тинтиран. Първата арена. Окей. Там се играе. Значи във втората. Добре. Значи колкото и да странно да ти звучи, аз в момента съм с максимум на FPS. В момента съм на спадащо FPS. И ми лагва, зато и не мога да играя като хората. На мене ми лагва, зато и не мога да играя като хората. Омага, шпацата пише. После ще погледна кой пише човек. Аз тичам с тебе, бе, на арена. И аз пах. Значи ще върна и сега... Изчакай, кул. Изчакай, да позирам клипа да видя кой ми пише спацията. И сега ще върна хора. Така хора, върнах се. Шпацията е тука. Ти ела тук. Влизаме в първата арена. Втората арена, бе. Влизаме. Коя? Не може, е възможно. Овчек. Добре, аз тук ви чакам. Аз съм, колкото да ти звучи странно, аз не съм про на тази минигеймс игра. Идвайте насам. Да видим коя е тази мини игра. Ако е Боусплив, вие сте мъртви. Идвайте играем Боусплив. Къде изчезна, човек? Аре, влизайте в арена и на Боусплив. Не, арена 1. Арена A.
What the fuck? Тук ми пише, че играя Balls Please по... игра... Не, ние сме в арена А. Тук ми изписва, че играя това. Изписва ми, че играя това. Balls Please, па то играя. Знаеш ли какво? TNT. О, мъгата е бати гадното. Изписва ми, че играя това Balls Please, па то играя TNT. Това баси мизерията. Нищо. Не, изписва ми, че ще играя Balls Please. Па то знаеш ли какво играя? TNT Run. Срещу шпацията. Survival Games. И влезте в арена 2 на Balls Please. Просто... аз ви чакам на Survival Games твато. Шпацията не се телепортира, пича. Ще напиша в чата. Папа. Шпацията. Да. Да, бе. Лада? Сега чакай. Сега аз влизам в това и сега ще пиша кул е около спална тук. Виж ма стой тук така. Ще напиша шпацията. Шпация ела на Сър Геймс. Аре, ние да отидем тука. Ела тука. Последва просто, ако си за мен или кул. Добре, сядаш. Напиши. Влез в арена 1. Аз знам една магийка, напиши в YouTube Tutorial TV и ще ти излезе едно нещо, с което да ти помогне за лага, на което игра ти лагва, в смисъл няма да ти лагва, но аз мисля скоро да го направя това нещо, тъй че в момента знаеш ли колко ми е макса FPS-то? 15 FPS ми е макса и изведнъж спада около 7. Не, ще се целим с лукове отдалече. Не, няма лефоничек. Търси просто лък. И броня, ако можеш. Ако намериш лък, аз намерих лък. Чакай, ще потърсим и за тебе лъкчек. Айде, намерих и за тебе лък. Чакай се, имаш ли си броня? Чакай, ще ти дам по-добра. Виж аз каква броня имам, чек. Аз съм фул. Чакай, вземи това. Кул, ела тук. Да ти дам нещо. Кул. Аз ти дам панталонки и каска. Взимай. Чакай, аз знам тук къде има един чест, може да намерим стрели. Аз веднъж в този чест съм намерил това. Кажи го бе, диамантен меч. И пак са... Я виж какво си имам тука. Хай, заповядай. Ама трябва да ми дадеш това. Айрън. Това е айрън не. Заповядай. Изчакай само да потърсим още малко честове, идвай. И така. Изчакай, човека, ако намериш хубав меч, дай го на мене. Чуле? Я ми дай 10. Аре, окей.
Чакай да си взема стрелите. Я дай още един дъмомеч, бе, ако не може да се оцелим с стрелици, ще почваме с дъмомечове. Ай, добре, ако си намеря Iron меч, ще се бия с Iron меча. Добре. Абе, няма значение. Аз веднъж с шпачата сме играли само двамата, намерихме 40 стрели, той ми даде 20. Отначало той ма изцели около няколко стрели, после аз го съсипах и го победих. Аз съм много просъсвък, истина човек. Какво имаше в честа? Оф, аз имах 2 лъка, човек, забрех да ти дам лък. Ама аз имах 2 лъка. И намерих още един чест, в който имаше фолта. Фишинг. Как се качи там, бе, момче? Ти си лошо момче. Аз не мога да се кача, човек. Как се кача? Я намерих. Изчакай, тук има чест. Тук някъде има чест, помня го. Изчакай, някъде трябва. Аз намерих чест, чек. Намерих това Iron бутки. Искаш ли? Да. Искаш ли? Когато си направиш сет... Опа, аз трябва да се нахраня, бе. Имаш ли храна? Ако аз имах 2 куки, в момента ги изядох и не се нахраних. Ела насам. Намерих още един чест. Намерих още един лък, който няма да го взема. Но тук трябва да има някакъв чест. Видях чест, човек. What the fuck, deathmatch? Опа. Къде си ти? Я отиди на 1 метър от мен и ще целим първи с стрели. Не. Чакай. Бъгнаха ми са чунковете, човек. Аз отидох някъде. Какво стана? Окей, хора, аз ви казвам чао.